Моля на сцената да дойдат златни пендари и фолклорчетата. Всички за поклон. Готови? Хайде, деца, точно! И вие сте тук. Бързо, бързо, давай, давай! Готови? И... Деца, благодаря. Успяхме, направихме го. Заедно. Малките приятели, 10 години. С помощта на техни приятели, фолклорчета и детска, и танцов състав, златни пендари. Заповядайте, колеги, на сцената. Тук при мен на сцената искам да дойде един господин, казва се господин Петко Браматаров. Разбрах, че бил в залата. Така, Краси, заповядай при нас. Да. Така, уважаеми родители, това сме ние. Малки, големи и още по-големи. Аз много се вълнувам, защото наистина направихме един невероятен концерт. Концерт за нашите деца. За децата, които трябва да помнят и да вървят след нас. На вас, деца, се падна честта днеска да бъдете с нас. Разнасяйте, където и да отидете по света, българския фолклор, защото той е нашето национално богатство. И никога не забравяйте. Искам да благодаря на Митко и на Алис и на Краси за вашата огромна подкрепа през последната една година. Това е много работа, мили колеги, и много ви благодаря. Искам да благодаря на този господин, който преди 10 години ми... Тръгнахме заедно и направихме тази група. Много пъти измина. Много мъки имахме, много концерти имахме, много хубави моменти имахме. И затова аз реших, че трябва да ги споделя с вас. За да знаете и за да видите вие. Защото трябва да се гордеете с вашите деца. Никога не го забравяйте това нещо. Както аз се гордея с моето дете, за което чаках 22 години да видя, че то може да танцува. И сега аз ви казвам благодаря, господине. Поклон. Така, деца, не се съпличайте. Всичко ще искаме да направим една снимка обща, но в същото време трябва да бъдем много организирани и да напуснем нашия театър до 5:30. Затова ще ви помоля, виждам, че има подаръци. Извинявам се. Хайде, моето дете, по най-бързия начин, никой да не се съплича, ще се изнесем наляво, извинявам се.
ще отида в първа група, ще се върна, ще си направим една обща снимка и след което ще се върнем да си съберем нещата. Тук някъде отвънка фотографа ще ни каже. Или фотографа, той сигурно не снима на сцената, аз не го виждам. Ама той искаше и господина да снима и отвънка. Той вижда ли